Привет, приятели! Дядо Севчо, днеска искам да ви кажа, поради тия аномалии, които се случват във времето, нали, не ви обясняват точно прогнозата на времето, нали, дават го както трябва, нали, по тяхно си такова, но не искат да плашат хората и аз не съм плашило да плаша хората и да ми пишете, че плаша хората. Аз ви предупреждавам. И преди ви казах, още много по-преди, гледайте моя канал, там и моите видеа, където гледах, че ще стане супер инфлация, всичко ще се увеличи. Не чакайте септември, октомври, когато по принцип по хладния сезон правим турши и разни други там лютеници, компоти. Не чакайте последното време. Сега правете, защото септември ще имате пари, но няма да има какво да купите с тях. Сега при тия аномалии изведнъж много студено, после изведнъж ще дойде много горещо до 50-60 градуса, особено в Испания, Гърция. Още миналата година ви предупредих да се стоите в България и те, които сте по чужбина, да се върнете и да се стоите в България. Накупете си къщи в България, не изоставайте, нашата страна е плодородна и всичко има. Но след като минат тези аномалии, тези градушки, нищо няма да има. И сега казвам ви и няма да ви повтарям всеки път. Значи, купувайте още от сега, отидете по пазарите, може да е скъп пипер, може да е вносен, може да е всичко, но ви като си направите готови манджи, там и мамбълда или лютеници или каквото има, направете си ги да имате готови буркани. Не слагайте нищо в хладилници, фризери, защото при тези аномалии възможни да изгърмят някакви или при пожари нещо да стане с тока и да няма поне един месец ток, защото има ток, където минава през балкански места, където не може трудно при той постоянно несполучливо време може по-трудно да се направи тия жици там, където минават. Затова ви съветвам и тези, които са в блоковете, и тези, които са в къщите, и богатите, и бедните, всичките ще плачем. Затова сега, докато и време, докато има всичко по пазарите, може да е днеска 5 евро, през септември може да стане 20 евро, пък може и да го няма въобще на пазара. Зато и си купете сега, от сега купувайте, от и малко, от и малко и си направете, а който не разбира да пита, там има книги, има всичко пише, кое как се приготвя и как се прави, за да имате какво да ядете. Мисля за вас. Довиждане и се пазете!